Даниил Начев тук влага остава ниско долу шанс за Спартак Варна. Начев! Спартак Варна намалява изоставането си в тази среща на половина, 2 на 1. Начев. Бори се Даниел Начев. Игра с топката. Няма нарушение. Удар към вратата на Миньор. За Начев. Чудесно първо докосване. Дани Начев успя да измъкне топката. Начев. Наказателното поле между двама, фаулиране е Даниел Начев. Днес Мартин Василев е на пейката, след като бе изваден на почивката срещу дублиращия тим на ЦСКА 1948. Сега много добър пробив на Даниел Начев. Какъв ще бъде картона за Йордан Пайчинов? Червен. Начев. Лична работа от Начев, който се освободи и след това. Взаимодействие между него и Иван Колев. Даниел Начев. Пречна Спартак Варна продължава да настоява. Ще се стига ли до завършващ удар? Да. Начев. И прям за Начев. Отказа се да продължи на тясно. Начев. Не мина подаването. Начев. Добро първо докосване от Даниел Начев. Много хубаво копна топката.
към Даниел Начев. Интересно подаване е към Чукалов. Пас наляво, Велислав Боев се е включил. Заучено изпълнение. Янчо Андреев връща топката в краката на Даниел Начев и мушата на сините от София. Алевска центрира на Далеч. От корнера. Към далечната града праща топката Начев. Изстрел на Петър Патев. Отново Даниел Начев за топката и отново фаулцово центриране. Доста добро на далечната града, където Иван Колев... за да стигне топката. Бонев. Даниел Начев отне. Дани Начев много добре се пребори за топката. Даниел Начев. Той е необходимото да запази топката в игра. Даниел Начев е измъкна и е фаулиран от Марин. Изпълнение и това струва ми се поне първоначално.